Смятате ли да спирате по-голямото дете или деца от детска градина при появата на бебето? Тук смятам, че няма един верен отговор. За всяко семейство ще работи различен вариант. Единствено мога да споделя моя опит и това, което направих аз при раждането на второто ми дете. Второто ми дете се роди края на октомври и имаше доста грипови вируси, така че аз предпочетох голямата ми дъщеря да не ходи на детска градина и да си остане в къщи, но това решение не беше продиктовано само заради вирусите и гриповете, които върлуваха, а и защото исках тя да бъде част от това, което се случва, тя да бъде там, когато бебето си дойде вкъщи, тя да бъде там в първите дни, защото ние сме на семейство и аз не исках тя да бъде изолирана, да ходи на детска градина и да не се чувства част от всичко, ново, което се случва. Също така и да може така плавно да си влезе в ролята, да разбере къде е сега нейното ново място, каква е нейната нова роля и въобще емоционално да изгради тази връзка още в първите дни. Това според мен не може да стане, когато тя по цял ден е на детска градина и се прибира едва ли не, когато вече бебето трябва да ляга да спи. Третото ми дете се очаква да се роди април, така че това се съвпада горе-долу с великденските празници и смятам, че така или иначе ще има доста почивни дни. Може би пак ще направя същото и децата ми ще си бъдат вкъщи, точно по тези причини, които изтъкнах, не само заради болестите, които могат да носят вкъщи, но и заради емоционалната връзка, която искам да се изградя още от началото и да се чувстват част от всичко. Смятам, че това изигра голяма роля предния път за това да не се породи силна ревност между децата и особено когато с малка разлика да не се чувства едното дете, че все едно не е желано и изолирано от детската градина, докато аз си седя вкъщи с бебето. Здраве! Това не значи обаче, че ако видя зор, няма да ги пусна на детска градина, защото нищо не се знае сега. Такива са ми намеренията и желанията, но не се знае какво ще се случи в реалността. Така че за някой може пък да е по-добре другия вариант. Другото голямото дете да си ходи на детска градина, а мама спокойно да си обслужва бебето. Така че, пак казвам, тук няма верен отговор. Всяко семейство си решава за него си как ще се работи най-добре и как ще бъде най-добре за всички. Подготвена съм и ако ще ходят на градина с имуностимулиращи, аз така или иначе си давам редовно витамин D и омега-3, които за мен са най-важните витамини, дори и за мен самата, докато съм бременна, както и за децата ми. Давам и други неща, които смятам, че доста подпомагат и много по-малко се разболяват. Но това е отделна тема. Ако искате, ще засегнем и нея. Сега ме интересува вие какво сте направили или какво бихте направили. Бихте ли си спрели голямото дете от детска градина или не?